Fuzda korona, miramo se na granici, odnosno skrivane na odnosija obnovenja nad što opući kao bespotni šotove, koje to garantira će kupovanje što je ošte pojak. Neka da vidim svojot na potne gradu, tako se zabavljavam. Как да си изкараме Яков в дискотеката? Много пиене! Колко е много пиене за тебе? Литър ракия! И какво си пива еска? До сега съм на трима човека, сме на три бутилки джин джин и сега тук продължаваме джеймеса. Значи стабилна работа, нема шава. Е, как мислиш, бе? Колко най-много какво можеш пиеш в дискотека? Всички алкохол в дискотека може да пия. Да те питам как да си изкарам Яко на дискотек? По-яко мога ли да си изкарам? Еми, не знам ти ще кажеш как да си изкарам Яко. Мене е готино. Брутално е, брат. Кой е царя на купона в НАТО? Как се го докажа, брат, че си цар на купона? Аз тук ще го докажа. Как да различим един тарикат в дискотека? Ако е пиян... Значи ако си пиян, си тарикат. Да. По какво се разпознава истинския тарикат в дискотека? Еми по парите. Колко пари трябва да има той за тарикат? Доста. Колко доста? Давай сума. 500-600. Само толкова? Само толкова. Значи ако изява 500, аз съм тарикат. Да, ако искаш ги дай на мене. Е, добре. Как да познаем тариката в дискотека? Побакшиша. Побакшиша, колко голям трябва да е той, за да е тарикат? Трябва да даде по 100 лева на барман, на сервитьор, на диджей. Какво се различава истинския тарикат в дискотека? Леле, сика на крачулите. Ходи е така, е така. И или се сложи от цигара на тухото, или някоя роза. Това не го прави всички тарикат. Еми да, той така си мисли. Повярваме, че истинските тарикати не се показват и не се правят на тарикат. Ти срещаш ли много тарикати така на около? Пълно е. Може правиш като толкова много. Ти ги пия. Как различаваме тариката в дискотеката? Ако не е купецки, не ми го хвали. Как да си изкараме Яков в дискотека? Брате! Дайте те, дайте, братка! Заповядайте! Само купой са празни! Ей, е! Купайте! Искаме човек, има ли петкусния тази вечер? Да те питам, какво си намирала след отварянето на дискотека? Намирала съм на средата на дансинга дамско бельо. Дамско бельо? Какъв цвят? Черно към капяво, бе. Нещо друго по-пикантно така. Не, свратено ще е да го кажеме. Нищо, давай. Глава господа, прави където да се паре. Какво са правили? Прегръщали са се? Не, пипата са нещо правеха. Всички мояте ме доброто старо време! Да те питам, брат, къде е най-добре да се приберем след дискотека? А те, след дискотека на after party! Некой бар! Соло бърни, аз си дискотек! Да продължиш да си пиеш, бе! Е, ти до кога ще пиеш? Колко ти ми дадат толкова? Отиваш, наяждаш се, ако стане, бой и стане, ако не се прибираш, не ще се бият. Кой ще те бие? Родителите. Така ли, що ще бият родителите сега? Защото не знаят, че съм на дискотека. Е, това е един истински тинейджър. Как да се изкараме Яко на една дискотека? Ми, е така, лесно, е така. Леска. Как да си изкараме Яко в дискотека? Просто идваш в дискотеката, бате, махаш всички задръжки, започваш да се забавляваш, без да ти пукай кой какво говори. Това е твой живот и си го живееш както искаш.